втори. Ова е, значи, подкастот кој што го правиме веќе традиционално во рамките на овој фестивал кој што го организира издавачката куќа Антолог и навистина во текот на овие години Жако Крунџиски со неговиот тим се потруди навистина да донесе и млади и некои веќе докажани писателски имиња. Денеска со нас е бугарскиот писател Петар Денчев, кој што не можеме да кажеме дека е нов за Македонија, веќе и поминал одреден престој тука. И сепак можеме да кажеме дека неговото време, значи, навистина и допрва доаѓа. Писател и режисер, писател или режисер, во која кожа ти е тебе многу поубаво да се идентификуваш? И в двете кожи. Значи, без проблем и двете кожи за мене са, како да кажам, комфортни, необходими, нужни. Аз бих бил много нещастен, много несреќен, ако не бих бил и режисьор и писател, или писател без да бъда режисьор, или режисьор без да бъда писател. Аз мисля, че първо аз имам едно такова специално, посебно мнение за хората, които първо имат разлика в работното си време. Значи, тук свършва работното време, тук почва свободното време. Мисля, че те не са щастливи хора. И същото мисля и за хората, които имат само една професия. Мисля, че те са несрекни на всекакъв начин. Значи, няма защо това да го, как да кажа, да го проблематизираме, да го полемизираме. Значи сметаш дека мене ми е полесно што пред еден час држав лекција на ученици и сега доаѓам тука и зборувам за литература. Да. Супер. Среќен сум да. Среќен сум. Ама изморен. Обаче уморен си изморен, а разсреќен. Да. Прав си. Значи, кога се замислиш, кои са най-големите драмски писатели, кои са останали в историјата? То са Молиер и Шекспир. И двојцата са били актери. Значи, има некаква голема връзка между изкуствата, денешното образование я прекина. Значи, да дели книжевността и театърът, да дели сликарството, сликарската култура и книжевността. Мислим да са тия неща да са свързани. Аз мисля и съм от тези хора, които мислят, че ако един човек е талантлив, ако е талентиран в едно нещо, той свакако ќе биде талентиран и в нещо друго. И аз не съм, значи, мислим, ако можеш да измисляш истории, можеш да ги направиш на театър, на кино, да ги нарисуваш. Например, аз преподавам режисура, преподавам режия на сценографи. И там се вижда, например, необходността от това тия хора да имат и културата на книжевника, значи и културата на уметникот, на сликарот, и културата на режията, и културата на музиката, и културата на сите синтетични изкуства. Значи театърът във всеки случай те тера да си мултифункционален, мултикултурален, мислим и книжевността. Свакако. Како започна љубовта
кон театар. Значи, обично кога ги носат од училиште, тоа е нели како дел од школската програма и тука ги носат и ако сакаат да ти ја убијат љубовта кон театарот, треба да те однесат во 4-то, 5-то, 6-то одделение. Не знам сега тоа кај вас кој клас е, значи когато си на поне 13, 14, 15 години и потоа ќе замразиш театар за целиот свој живот. Можеш да го засакаш театарот ако те однесе некој кој што има трпение пополека, да ти покаже ова е супер, ова е сцената, дистанцирај се од сите други што прават галама, ти гледај ја представата. Јас лично повеќе го сакам текстот да го читам, затоа што имам некој, како што ќе речат моите ученици, кринжи филинг, кога да речеме седам и некои тука зборуваат и јас некако стојам, не ми е убаво, што сум гледач на театар, а сум толку да речеме влијание на нивните размислување или дистракција или се. Език е език когато се говори. Тоа писани език, кога се појавява в историјата на културата, појавява се през Ренесанса, кога Гутенберг е направил печатната преса. Значи, езикът през цялото това време съществува и човешката история се пази през говорения език. Нищо, че имаме преписи, арабски преписи на Софокл и Еврипид, да, обаче и хората са имали, луѓето са имали различна памет, когато не са имали удобството да записват своите думи. Сега, за да ти отговоря на въпроса, когато бях малък, в моя роден град, в Варна, на Черно море, имаше един режисьор, който беше направил 2 спектакъла. Той се казваше Стоян Камбарев и единият текст беше на Горан Стефановски, беше Черна дупка, а другият текст беше Васа Железнова от Горки. Значи, тези две представления бяха ключови за това. Аз бях много малък, бил съм първи, втори клас. Бяха ключови да усетиш театъра като различно преживяване, като че живота спира на входа на театъра, а започва друг живот. Значи, и това е основната функция на уметността, на изкуството, както казваме на български. Да спре живота. Значи, аз всеки път питам своите студенти и винаги користим този пример. Що прави Хамлет, кога иска да изобличи своя Клавдий за убийството на своя царица? Да, прави представа. Да. Той е пример, който я мислим да не трябва да забораваме. И така, значи, мислим и театърът на кога е добре направен, ти дава тая възможност да разбереш не само животът, а и како функционира язикът. Не само како комуникация, а и како единица на кој може да се граде людските односи. Човечките односи. Кои се од ние, да речеме, представи на кои што си горд, што си ги режирал? Вака, некој ние страшно прашање. Значи, до ние кои што сметаш дека сигурно и ние тука би ги знаеле. Значи, сега не некои локални, туку... Има Еднокијат цар во Варненскиот театар, Портокалова кожа од Маја Пелевич во Софија. Сега една представа која се казва Дездемона од Пола Вогел. Морски пейзаж од Едвард Олби. Медея од Ануи Еврипид и Теодор Драя.
една адаптация на бугарскиот роман Хоро от Антон Страшимиров. Кој се, значи, тая представа и романот се занимават са, не знам дали ти знаеш, за септемврийските бунтове от 1923 година. Да, които са много травматични за България. Правите вакво револуционерни актове во Европа, да. Интересно. Тука ќе го напуштиме театарот. Твојата резиденција во Скопје. Тогаш јас и ти не се познававме, значи на голема жал на нашите, твоите издавачи, домаќини тука и сето тоа, ова е критика до нив. Како помина таа резиденција? Со оглед дека, нели, нема да навлекуваме политички, ама секогаш, нели, македонската и бугарската култура се доживуваат како другоста, нели, како диадрнес. И секогаш, значи, го наблюдуваш, кога ќе отидеш таму, ќе речеш, чеки малце, не е како што го зборуваат, не е како што оди на телевизија, по медиумите. Како беше твоето восприемање на Скопје, кога живееш во него, поминуваш време, јадеш, се сретнуваш со луѓе, не си само турист кој што ќе помине еден викенд, ќе се слика, супер, тука е виното добро, ваму ве носиме на оваква храна, туку ти си можел во тој период да почувствуваш како е Скопје во врнежлив ден, каква е Македонија кога е студена, кога е премногу топла, са не знам точно кој период е била резиденцијата, ама си можел да го доживееш градот и да доживееш културата многу повеќе од оние, нели, стереотипи, приказни и урбани митови што ни се сервираат. Сега, значи, Душко, аз винаги съм бил далеч от тия митове и клишета за Македония. Първо, защото по времето, когато аз бях студент, има много студенти, които са от Македония. Например, Кире Георгиевски, който е в МНТ. И много други и режисери и актери, които са от Македония. Значи, това е Ана Батева, например, и така натам. Ана Батева и сопругът сега живеат во Софија, имаат као некој студио, имаат... Да, театърско студио. Така, аз винаги съм бил далеко от тия клишета, от тия предразсъдъци. Сега, има друг един момент. Аз дойдох в Скопие, когато беше шарената революция. В юни 2016. И това беше най-интересното време да си в Скопие. И беше много интересно и моите най-трайни приятелства от тогава са Петър Андоновски, с Фросина Пармаковска, с Румена Божаровска, са от тогава, значи от този месец, който сме прекарали в Скопие. Сега гледам нещо познаци ми на видеото и има таму, одиш со групата, фрлате бои, мачката сгради. Шегувам се. И всъщност най-интересното, което се случи тогава, нали, освен че аз по някакъв начин си дойдох като в къщи, нали, всъщност контекста за мен беше ясен, само че беше много интересно да живееш в този контекст, защото твоите проблеми са останали в София и тук сега чуждите проблеми изглеждат много лесно решими, нали? Можеш да кажеш как да се промени устава, значи всичко можеш да кажеш. И тогава аз написах няколко такива критично-политически текста за Капитал в България, за ситуацията в Македония и в България всички казаха, ето, другите българи ще ни задминат по демокрация. И такива, дали, от този род, дали, клишета и такива неща. Но най-интересното, което в което се вдълбочих най-дълго, беше земетресението от 1963 година, което в крайна сметка
влезе и в малкият бог на земетръса, на финала, нали, когато всъщност идва този момент, в който главния лик, героят, търси, търси изгубената солидарност, която му не достига, която му липсва в България, в неговия контекст. И той взема това толкова странно, чудно решение да дойде в Скопие и да търси тази солидарност, дали нещо останало от нея. Дали все пак Скопие 1963 година обявен за град на солидарността. Да, то беше се прави Парижска, Мексичка улица, Римска, универсална сала и гимназията Георги Димитров. И тия са донации от Народна република България. Да. И този главният герой на моят роман всъщност търсеше солидарността в Скопие и както се завършва романа, всъщност той не намира солидарност, обаче намира една албанска гледачка, която му казва, че той просто иска да бъде излъган. Просто иска да бъде излъган, така както всички, които отиват някъде, където намерят лесен отговор на всички въпроси, на всички прашения, искат да бъдат излъгани. И за това, както престой на мене Скопие ми е много лично. Значи, аз преди това съм бил в Скопие веднъж на път за Косово, за Прищина и преди това с приятели. И по някакъв начин аз се почувствах не толкова свързан с атмосферата, с града, колкото с топоса. Тоест, когато отидеш да пишеш на едно място, самото място може да не влезе в писането, може да няма буквални следи, но топоса влиза в писането. И много често човек се свързва емоционално с топоса. И когато всъщност дори топоса да не присъства със своите такива буквални маркери, да кажем чаршията или железопътната гара, железничката станица и така нататък, топоса остава в атмосферата и в емоцията. И това мисля, че е много важно. Мисля, че топоса да остане в тебе, да се свържеш с топоса, а топоса е много свързан с хората, с любито. Ама тогаш имаше прилика да ги посетиш и Охрид, и Битола и другите места, не беше само? Не, отидох до Иран и до Струмица. Да, иначе нито в Битола, нито в Охрид съм бил. Охрид той е посебен тип на аджила, што треба да го изтелиш. Да. Спомнате дека тогаш се запознали со македонската писателска сцена. Дали има нешто кое што, тука немам од македонските писатели, нешто што и недостига на македонската писателска сцена? Значи, вчера имав прашање што е тоа што ги спојува бугарските писатели, ама што е тоа што и недостасува на македонската сцена, затоа што мене ми се чини крајно еклектично. Покрај тоа што ми се пријатели, сите пишуваат на различен начин, за различни теми, понекогаш ќе најдат нешто исто, ама секогаш нешто чувствувам дека може да биде малку од по-така световен маштаб. Да. Значи, Душко, аз мисля, че това, което не достигнува на сцените в читавиот Балкан, то е храброст. Значи, да се поставуват такви прашања, кои са правите прашања. Значи, прашања, които са суштински. Значи, в България по-големият проблем е, че книжевността, литературата се опитва да бъде възпитана, да бъде културна, да бъде как да кажа, малко в повече
уметност, изкуство, отколкото да се занимава с проблемите директно. Нали? Както да кажем, този театър от 60-те години в Великобритания, In Your Face Theater. Тоест, нещата да бъдат in your face. Значи при нас липсва такъв език, който е малко свободен, вулгарен, който... Да. И како сите се малце пуританци во јазикот? Значи, на мен ми прави впечатление по-специално в страните, в държавите от бивша Югославия, необходимостта, нуждата от нещо по-радикално да е заменена от урбанистични сюжети, от нещо малко урбано, което звучи по-готино, нали, и в Сърбия така, мислим и в Македония така. Ма порано пишува по-рустикално, по-рурално, па тоа не се допаѓаше, зашто е многу далеко од современата публика, која што на село била еднаш во живот во едно село. Значи некои дури немаат ни баби ни дедовци на село. Урбаното е тоа кое што е новото обично. Значи урбаното е новото обично и мислам дека нема како да ги очудат тие работи. Не знам как да ти кажа, смисъл. Струва ми се, например, че и в 90-те в България и началото на 2000-те години в България имахме такъв нещо малко по-урбано, нали, нещо по-градско, нали. И в България това винаги е звучало имитативно. Как се каже на македонски имитативно? Вещачки. Да, вещачки. Имитацијски, да. Што имитира, Да. имитацијски. Аз, значи, сещам се, например, за един приятел, който беше решил да прави в Българското народно събрание социален експеримент, да правят тестове за наркотици. И един друг негов приятел му каза: човек, това е висока градска култура, кокаина. Не може така. Тук само някой да е пил ракия. Значи няма такава висока градска култура, че да вземат наркотици. Да. Значи как ти кажа, ние на Балканите имаме този комплекс, че искаме средата да е рок-н-рол, ама тя е поп-фолк. Да, тоа е тука си да е. Поп-фолк, нели турбофолк е тука нашиот контекст, нели по чалгачески турбофолк. Кажи ми, во малиот бог на земјотресот, многу има околу носталгијата, околу навраќањето на сентиментите од минатото. Се сетих на нешто кое што кај господинов го видов не за прв пат, туку само ми го реактуализира во време убежиште. Депресивниот човек живее в миналото, а анксиозниот живее в бъдештето. Дали навистина меланхолијата, носталгијата, навраќањето во минатото ги откриваат оние ранливи страни на човекот? Нели кога се навраќа на старите места, на старите спомени, кога одново ги преживува нештата? Дали тоа зборува за неговата ранливост во однос на светот или тоа му е баш артистичката, уметничката страна? Не мисля, че е така. Значи, човекът, който се връща към миналото, преди всичко има необходимостта, в смисъл има абсолютната нужда да го направи, защото нещо в настоящето липсва, нещо. Ти не си чел един мой разказ, който е в тази
книга "Истории в минало време", но аз преди време се опитах да дам физиологично измерение на това през един разказ, който се казва "Денят, в който не съм бил продаден". Там става дума за един човек, който всеки ден шета, разхожда своя липсващ крак, т.е. отрязан крак. И как фантомната болка го кара всеки ден да се разхожда, тази фантомна болка от липсващия крак. Когато човек не е наясно с миналото, когато няма ясното съзнание дали миналото е такова, каквото той си го представя, първо има психологическата необходимост да се свърже с нещо трайно, стабилно и така нататък. Нали? Затова всички национални идеологии проектират миналото възможно най-далеко. Значи, няма такава национална идеология, която да не проектира бъдещето някъде малко след античността. Значи няма такава. Първи бяха македонците, па после динозаврите. Да. Няма такава национална идеология, която, нали, както и българската национална идеология, свързва хората от 19 век с едни средновековни княжества, които, нали, те може и номинално да са били българи, но социално това са различни хора. И в този смисъл, как да кажа, на лично психологическо ниво миналото е изключително важно, тъй като човешкият живот е кратък. Нали? За някакви си по-малко от 70 години ние трябва в най-добрия случай 80 и 80 и няколко, 90, нали? Не е сигурно колко имаш в главата тогава, нали? И в крайна сметка ти имаш необходимостта да се съотнесеш с някакъв по-голям разказ, за да не се чувстваш сам на света, нали? Да не се чувстваш толкова самотен. И тази необходимост често пъти, както виждаме и в политиката, и в историята, и в социалните науки, поражда и абсурди, и парадокси, и така нататък. Аз сега много често ме занимава това с миналото, защото, например, когато работя в различни театри, в различни градове в България, всеки има своята история, всеки има своите славни моменти, своите падове и така нататък. И когато един театър е в недобро състояние, нали, когато няма добри представления, няма награди, няма интерес от публиката, хората започват да живеят буквално в миналото, всеки ден да се виждат и да си кажат: ти спомняш ли си това представление преди 10 години, преди 20 години, преди с този режисьор? Какво беше тогава и така нататък, и така нататък. И това не е само, как да кажа, не е само признак на ранимостта, а изобщо признак на това човека колко е крехък, колко е абсолютно раним в това, в страха си, че може нищо да не означава. Може да е абсолютно самотен на света и някой просто да мине и да го каже: бе, ти кой беше, бе? Какъв си ти, бе? В смисъл, кой те помни тебе? Нали? Защото това е най-голямата травма на хората през последните 200 години, даже 300 в Европа след Френската революция. Някой да ти каже: ти кой беше? Не те помни. Каква следа има след тебе? Какво става с тебе? Да. Що направи ти да остане трага после тебе? Да, точно така. Значи, колко даваш дел от себе, кога ги пишуваш оние љубовни сцени, љубовта кога ја пишуваш како малиот Бог, и како во првата книга што ја прочитав од тебе, онака како што маж љуби жена што ја сака. Колку успеваш со оглед на тоа дека имаш прецизно око? Мислам дека тука повторно ќе се навратам на режисерството.
кога човек ги чита твоите нешта, има чувство дека гледа филм. Значи нема непотребни описи, нема дескрипции, нема залудно расфрлање на зборови. Туку се е прецизно, јасно, хируршки точно, но сепак се чувствуваат емоциите, без таа патетика. Како успеваш да тргнеш на страна што е патетика, а што е љубов и односите на љубовта? Како умееш да ги диференцираш тие нешта? Значи, много добро прашање, Душко, пошто кога човек за први пат излезе на сцена, си дава сметка, како се каже на крачо? Не, си дава сметка. Си дава сметка колко преиграва в живота себе си. Колко преиграва себе си в социалната си роля, която си е намислил кой си, какъв си и така си. Първото и основно нещо, според мен, човек да може да се отдели от себе си и да започне да пише, е да се отчужди напълно от собствените си преживявания и емоции и да спре да се занимава с това колко те са му ценни, колко това, което чувства той е важно. Това е абсолютно не важно, нито в режисурата, нито в писането, защото всички чувстват, малцина е дадено да пишат, малцина е дадено да режисират, но в крайна сметка, когато човек създава нещо, той трябва да се занимава с другите, с онези, които са интересни, които са обект на неговото изследване, изтражуване, а не с себе си. Значи, собствените емоции са ценни до там, до където човек обича жена си и възпитава децата си. Нататък са важни другите и възможността ние да не даваме извинения на другите. Да не даваме извинения на това защо онзи направи така или онзи направи иначе. А да дадем трезвата преценка, че хората в живота си са и глупаци, и умни, и мръсници, и нищожества, и герой понякога. Наистина е така. И Ромео, и Мерсо, и Мерко, да. Все заедно. И това е най-ценното. Значи, за да може човек да избяга от подобни, как да го нарека, патетизации, трябва право да бъде и малко по-суров със себе си. Значи да си каже, Петре, спри до тук. Значи тук това са излишни емоции, това е бутафория. Значи почваш да преиграваш. Всички сме чували Толстой колко пъти е редактирал Война и мир. Да, то е нещо много интересно, zato što аз не можам еден есей от 4 страници, после 5 от читање викам, аман бе, значи ова ми е здодено. Не знам како некој би седнал толку страници да чита. И много пъти чуваме за разни автори, които редактират много пъти. Аз мисля, че това е само едно единствено нещо. Да изчистиш себе си, да се махнеш от писането. Да изчистиш своето преиграване в писането. Да изчистиш неискреността, да изчистиш онова, което... Да тръгнеш единственият субект, наратора, да се обидеш, да деперсонализираш. Да. Интересно. Виж, например, ако четеш Бекет, там, според мен, ние си, като читатели, непрестанно си представяме, че това Бекет го е писал. Според мен той тотално иска да избяга от себе си. Според мен тотално не е искал да бъде себе си. Например, в нея аз, или в Катастрофа, или в Малолно мира. Значи, аз мисля, че
е голяма заблуда, че писането трябва да бъде някаква такава индивидуална акция на инспирацията. Не. Аз си мисля, че това трябва човек да бяга от себе си. Много да бяга от себе си. И това е много по-добре, отколкото нали, да хвърлиш целия кич, който носиш със себе си. Нали? Защото ние хората сме такива, как да кажа, дребни, малки, в смисъл, кичерливи. Нали? Но все има някаква сантименталност в нас. Все в някой от нас има някаква сантименталност. Интересно. Ти благодаря много, значи ми отвори много нови прашања, кои што се надевам дека ќе останат за следниот пат, кога ќе дојдеш однова за промоцијата на Малиот Бог на земјотресите, на земјотресот, да се за неколку месеци, кога ќе го завршам преводот, да, тогаш мислам дека ќе ни се отворат уште многу други прашања, но сметам дека од ова може да се направи цел курс, а не само еден подкаст. Ти благодарам многу, Петар. Ти благодарам, Душко.